Това е най-силният и най-издирваният човек в Америка. Той вдига коли като играчки, тежи 150 кг. Той е толкова силен, че дори не усеща гравитация. Властите смятат, че е опасен за цялата планета. Това не е просто арест. Това е специална мисия. Тази полицейска кола не е там, за да го отведе в затвора. Тя е там, за да го отведе в болницата, защото дори белезниците се чупят на китките му. Той е избягал от 3 затвора. Всички се страхуват от него. Дори жена му. Той е опасен за всички. Пожарникарите, армията, дори специалните части отказват да се бият с него. Казват, че може да спре влак, като се затича в грешната посока. Легендата разказва, че яде по 3 кг телешко за закуска. Сянката му кара стените да треперят. 0,39. Погледът му кара алармите за сигурност да се активират. Някои казват, че няма сърце, а двигател на неговото място. Наричат го тихата заплаха, защото никога не говори. Той действа. И точно сега, на тази снимка, си мислите, че е спокоен. Но в действителност той пресмята как да се измъкне, без да отваря вратата. Затова погледнете добре това изображение и се запитайте, този човек ли е или сме свидетели на раждането на суперзлодей? Кажете ми в коментарите какво бихте направили, ако го видите на улицата. Абонирайте се и харесайте видеото.